Здравейте! Днес сме във Варна. Ще правим предизвикателство от Българо. Който познае какво има в кутията, печели. Искам да го подаря вече на някой от 2 часа да докарам в центъра. Така. Много са прости правилата. 3 опита имаш да познаеш какво има вътре, без да отваряш кутията. Вътре получавате това, което е съдържанието на кутията. Аз съм потрезен. Ево, отвори го. Не, така си бутане става. Еволата. Българо, това е сертификата за доживотна гаранция. Зеления сертификат. Портфел ли е това? Давай, портфел е. Еволата. Да не се нагледал някъде? Не. Браво. Еволата. До 12 карти побира, а това ще е лимитираната серия, която след 1 месец пускаме на дроп. Лимитирани 50 бройки само. Имате ли някакъв канал? Нощ със здраве, Как се казва? много се радвам. Bulgaro.store се казва в Instagram. Може да напоследък. Ще участваш? Моя лична марка. Добре. Имаш 3 опита. Имам и един жокер за тебе. Искаш ли да го научиш? Може да. Около 60 до 80 лева в това. Не е чейн, не? Това ли ви е първи отговор? Чейн. Не. Първи опит, чейн не е чейн. Какво се усеща, брат? Как? Българо насочено е към българите, понеже това трябва да стане световен бранд в целия свят. Пръстен. Пръстен? Това ли е втория? Да. Окончателно. Не е пръстен. Втория жокер е. Всеки един от вас го носи всеки ден. Сега някой от нас носи го. Ами, не знам, може би да. Третия отговор не са сърдеци, мисля, че са такива връзки за обувките. И аз това си помислил, не знам. Не въртвита. Съжалявам. Да, ще да ви го подаря. Може да Да. кажеш ми какво е? Това е карт холдър на Българо. Ясно. Да, побира до 12 карти и 2000 лева в кеш с доживотна гаранция. А след месец пускаме дроп, Плановица. в който ще има само 50 бройки на този модел. Така, значи условията са много прости. Имате 3 опита да познаете какво има вътре, без да отваряте кутията и ще ви давам жокери. Така за повторение. Първият жокер, без да отваряме кутията, първият жокер е мъжки аксесуари. Виж първо, разтръскай кутията. Мислите дали е тежка? Да. Дали бърда много? Аз мога да участвам. Да, участвайте. Така, първият ви отговор какъв е? Гривна или часовник? Не е часовник. Още 2 опита имате. Помогни ако искаш. Мога фани го да ви го... Няма за мен. Ключи от портмоне. Това е много не за карти, Правилен отговор. Може да му го подариш направо. Може да го Да, отваряйте го. Точно тъмън се чудя дали е скупуваме едно такова. Да не е нашия бранд, случайно или? Видях го в TikTok-а наскоро Ева, и ми хареса много. Мислех си да се взема такова. ева. Подарък от твоята приятелка. Моля? Може да сложиш картите, иначе от тук се слагат. Това ще е лимитираните бройки, които ще ги пуснем до месец. Само 50 такива ще има. И ще са като нещо като дроп. Иначе слага си картите от тук. Много удобно. Дори не си личи, че... Малко е. Да, малко е. От моето. Да. Моето пус. Аз преди малко на един човек му показвам, виж в джоба ми. Да. Много се радвам, че... Супер, много Да. благодаря. За нищо. Чао. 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 Здравейте, искам да участвате в предизвикателството на Българо. Искаш? Аз искам. Да ни научи от някой какво има в кутията? Не. А знаеш ли за Българо бранда? Не. Стоп. Значи ти си нашия участник. Така. Правилата са много прости. Имаш 3 опита да познаеш какво има в кутията, без да гледаш. Имаш право да правиш така, така. Без, не трябва само да отваряш кутията. Може да дам и един жокер. Добре, дай ми жокер. Така, жокера е, носиш го всеки ден, но не е от толкова голямо значение за теб, понеже е свикнал с този продукт. Заповядай.
което всеки ден носиш себе си. Да, всеки ден го носиш, но... Не, предполагам, че го носиш. Гаш си, първи отговор, не. Къде я знам? Брой, имаш още 2 опита. Не вярвам да се чурам. Лан? Не. Последен опит, помисли много добре, защото ако знаеш кой има, остава за тебе и съм сигурен, че много ще помогне в ежедневието. Давам ти още един жокер, защото виждам, че си маняк. Аксесуара, да. Не мога. Стреляй нещо, бе. Да. Не. Това е, момчета и момичета, е портфел, карт холдър на Българо. Обира до 12 карти и 2000 лева в кеш. Това представлява. Ако бях ти казал, че го имам, теж да познаеш кой, понеже ми е в джоба, а това е от новата колекция. До един месец ще има дроп на 50 портфела. Може да следите в социалните мрежи, Българо Official. Имаш 3 опита да познаеш какво имам, без да отваряш кутията. И мога да ти дам един жокер, ако искаш. Преди да започнеш. Вземи кутията. Ако искаш, на стойност 70 лева е арчикова. 70 лева? Да. Може да отдръжиш кутията. Принципно, тъй като на тежа се мога да движиш, се не мога да движиш. Така поред, че отгоре е бижу. Да. Добре, не е това. Не е бижу? Да, не е бижу. Може някой хардхолдър да има. Хардхолдър? Сигурен ли си, че е хардхолдър, защото може да е запалка, има такива скъпи запалки. Абе, по-скоро ще заложа на хардхолдър. На хардхолдър? На хардхолдър. Добре, отвори. Може да разбереш. Еми, хардхолдър, че си. Хардхолдър е, печелиш го. За тебе, давай, за тебе. Жив и здрав, или че гнуеш на здраве. Може да го пробваш сега, ако имаш желание. Това е сертификата за доживотната гаранция, зеленото, което беше. Чето име тази всичкото отгоре. Да, има RFID защита, която не могат да ти скамнат картите. А това е портфел, който ще го пускаме след една седмица на дроп. О, то се дизайн. Да, то се дизайн, но за тебе сега черния документ може да подариш на някой от новия дроп. Добре, благодаря много. Здравейте, айде. Айде, нека. Чао, живи здрави! О, приятел! Или да участвате в едно предизвикателство? Ако познаеш кой има вътре, го печелиш. Може да правиш така, 3 опита имаш да познаеш кой има вътре. Ако познаеш, ще за тебе врата. Първият ти вариант, какво е? Часовник. Не е часовник. Без да отваряш кутията, да гледаш. 2 опита имаш още. Кой е свързано? Мъжки аксесуар. Не е парфюм. Последен опит имаш, така че помисли много добре. Мъжки аксесуар, всеки ден го носиш. Дали ще познае, напишете долу в коментарите. Може да се маша с Не, не можеш да се мажеш. Да. Използваш го всеки ден в ежедневието си. Не е въртеглина, извинявай много. Това е портфел на Българо. Да, побира до 12 карти и 2000 лева в кеш. Това е нашата марка, която се опитваме да развиваме в България, а иначе до месец излиза новия премиум дизайн, лимитирани, само 50 бройки ще се пуснат, когато го направиш с друго место. Много, че участва.